И аз благодаря, но както казах и горе, първо трябва да развиеме и да възстановиме прагматичните отношения, които сме имали в миналото. Това, което Камбоджа направи първо, възстановява посолството си в София. Ние нашето сме го закрили в Ном Пен. Сега Виетнам, през Виетнам покриваме и Камбоджа. Аз се надявам, че ако това, което се договаряхме днес, го развием максимално бързо, ще можем и ние да възстановим нашето посолство там. Но трябва да имаме резултати. Много важно нещо, по което се договорихме, това е да се разработи бързо споразумение за защита на инвестициите, за да може и нашите инвеститори, които ще отидат в Камбоджа, и търговията, която ще правиме, да бъде защитена и двете правителства да бъдат гарант. Ние имаме политическа смесена комисия. Второто, по което се договорихме, веднага да се направи работна, междуправителствена, икономическа комисия. Те утре ще посетят технопарка, ще видят нашите индустриални зони. Така че тези две неща да ги задействаме веднага. Над 100 човека са завършили в България. Даже част от делегациите има, които говорят български. Много от тях са на... Голямата част от тях са на висши държавни постове. Затова се договорихме по 10 студента. Ще поеме стипендиите, защото това е една традиция, много важна. Тези, които бяха с мен в Южна Корея, видяха в университетите колко приятно им беше корейците и българите, които съответно изучават корейски и български. Това сме го имали. Бог да ги прости, българи са гинали във войната в Камбоджа. И затова се надявам бързо да си възстановиме отношенията. Те трябва да минат през нови прагматични отношения. Икономически, търговски, туристически, с защита на бизнеса, с развитие в особено високотехнологичните зони. Ние и сега във военната промишленост ремонтираме техни танкове, даваме оръжие на добри цени. Мисля, че и в тази сфера можем да продължим да работим добре. Сферата на туризма, на културата. Те са много интересна страна. Иначе колегата е с много дълъг опит. Идол е преди това, още по времето на Тодор Живков са се срещали. Бил е външен министър. 2 пъти е бил на почивка в Ексиновград, във Варна. Познава до 1981 година държавата много добре и сега може да направи разлика от това, което и в София сме постигнали, и в другите градове. Ние можем също да им бъдем много от помощ, имат нужда от това. На срещата Европейски съюз АСЕАН в Брюксел даже седяхме заедно и срещата 2020 година е изключително важна за Камбоджа и изключително важна за признаването и продължаването на добрата работа между Камбоджа и Европейския съюз, която в момента не е в най-добрата си форма. Ако имате въпроси, благодаря. Лек ден.